Добро утро, това са новините в 8. У нас се очаква днес да пристигнат първите ваксини срещу COVID-19, създадени за деца от 5 до 11 години. Предвижда се да бъде разработена и публикувана схема за прилагане. Илко Гетов, който е българският представител в Европейската агенция по лекарствата, каза в денят започва, че се очаква около 1/3 от вакцинираните родители у нас да вакцинират и децата си. България е една седмица по-назад от някои други европейски държави, където започна вакцинационния процес масово. И на този етап нямаме никакви притеснения относно безопасността на ваксините за деца от 5 до 11 години. Иначе във възрастовата група 12-18 вече са вакцинирани над 15 милиона деца в Европейския съюз. По последни данни, ваксините не предизвикват никакви притеснения по отношение на бремени и кърмещи и няма повишаване на риска от тях, каза още професор Илко Гетов. Здравният министър Асена Сербезова днес събира съвет от специалисти във връзка с кризата с коронавируса. В него влизат инфекционисти, епидемиолози и вирусолози. Това са първите стъпки от кампанията, която се предприема по повод ниските нива на вакцинация у нас. Предвижда се тя да бъде направена и с съветите и сътрудничеството на Световната здравна организация, пригодени към българските условия. От проучване е направено у нас около 10-12% от хората с негативно отношение към ваксините. Голям обаче е процентът на тези, които се колебаят и усилията ще бъдат насочени към тях. Освен това, от днес всички български граждани и лица с статут на постоянно, дългосрочно или продължително пребиваване в Република България, вакцинирани в чужбина, могат да си поставят бустерна доза ваксина срещу COVID-19 и да им бъде издаден цифров сертификат на Европейския съюз за това. Гражданите, които желаят да им бъде поставена бустерна доза у нас, следва да предоставят в вакцинационния пункт официален документ, удостоверяващ завършен вакцинационен цикъл в друга държава. Под 500 са новите случаи на коронавирус у нас за изтеклото денонощие. Положителни са почти 3% от направените над 15 600 теста. 35 са починалите за последните 24 часа. Новопостъпилите пациенти в болница са 139. През последното денонощие са поставени близо 4000 дози ваксина. Общият брой на хората с завършен вакцинационен цикъл у нас вече наближава 1 милион и 900 000 души. От света с блъсъци и протести срещу COVID-мерките и вакцинацията в Белгия и Гърция. В Брюксел полицията използва сълзотворен газ, за да разпръсне събралото се множество. Има и няколко задържани. Демонстрацията срещу вакцинационната кампания и изискването на пропуска за достъп до заведения и културни събития започна мирно, но малко след началото и се наложи намеса на органите на реда. Според демонстрантите, мерките, които правителството предприема, не само не ограничават разпространението на вируса, но и разделят обществото и всяват страх сред хората. Освен срещу COVID-мерките, гърците протестираха и срещу вакцинацията. В страната имунизацията за хора над 60 години вече е задължителна. В хода и вакцинационна кампания за деца между 5 и 11 години. За втора поредна година Гърция ще посрещне коледно-новогодишните празници при строги мерки. Според участниците в протестите, задължителната вакцинация е здравен фашизъм. Нидерландия вече е в строга карантина, не работят магазините за нехранителни стоки, затворени са заведенията и спортните зали. Ученици и студенти учат онлайн. Строгите правила ще останат в сила до 14 януари. Великобритания и Германия не изключват налагането на нови ограничения дни преди празниците. Пътуванията за коледните празници ще увеличат разпространението на Омикрон, смята главният медицински съветник на Белия дом, доктор Антони Фаучи. Според него, вакцинациите, както и поставянето на подсилващи дози, са по-важни от когато и да било. Хиляди поляци се включиха в шествие с искане за вето на спорен медиен закон. Според тях той ще ограничи свободата на медиите в страната. В петък депутатите окончателно одобриха документа, който сериозно ще засегне правилата за чужда собственост в медиите. Според анализатори, целта е да се заглуши телевизионния канал TVN24,
собственост на американска корпорация и силно критичен към властта. За да влезе в сила, законът трябва да бъде подписан от президента Анджей Дуда, когато демонстрантите приканиха да наложи вето. Спорният документ усложни отношенията между Полша и САЩ в момент, в който расте напрежението в цяла Източна Европа. Затова мнозина смятат, че стои Русия. Според управляващата партия Право на справедливост, чуждите медийни групи имат твърде голямо влияние в страната и изкривяват обществения дебат. Според критиците на закона, атаката срещу чуждите медии е част от авторитарния ред, който властта се опитва да налага. Останете, с денят започва и Христина Христова, следващата емисия по света и у нас е в 9.